Така че аз това ми е ножа. Сега ще му сложим подходящите ръкавици. След това имаме няколко варианта. До $400. Все пак правим нещо реалистично, нали? Не искаме да ходим в вайсовете и така нататък, неща, които са много скъпи. Един вариант е това. Ти са ноктовете, те са мега дефолт черни ръкавици и струват пари. Малко хората ги бъркат за дефолтките и че малко няма логика в тях. Иначе са клин, да, те са клин. Другия ни вариант е тези, които са бялата версия и са малко по... не са за този нож май. Тези, които аз исках са duct tapings. Изключително силни ръкавици. Ей това. Като на това ма кефиш пръстите, брат, защото не са цяла ръка. Обаче са малко... да знам. Малко не ми допадат. Бай, почваме от Sport Gloves. Искам да видя всички модели. И това са всички ръкавици. Я тя... не. Леко сини няма, брат. Има те деца много сини. И просто не са мачва синьото, брат. Те са... те е другия вариант. Ма са много сини, брат. Не са мачват с... не се мачват с мен. Не се мачват с ножа. Да. Те са другите, които се мачват малко по-добре. Те actually са not bad, май. И тук ще ви покажа вече ръкавиците, които най-вероятно ще си взема. Това мисля, че са ръкавиците, които най-много си ходят. Защото има всеки един цвят от ножа ми върху ръкавиците. Да, 250 € са те. Тек съм много не ме радва. Torture Dead пише. Ами няма по-добро комбо за този нож, брат. И за този нож май толкова. Тя въпросът е какъв калашник би си ходил с тези ръкавици. Вариант 1 ни е това. Този калашник май е направен за тези ръкавици, брат.